Иди ми, сдават! Обичате ли деца? Веднъж си зазнах с едно момиче, целувахме се, ритна ми. На колко години си мал? И тя ми вика на 12. Аз обичам деца, и деца, кой пизачи? Кой е любимият ви филм? Here we go. Какво става, глупаци? It's him. Do we proceed? Yes. He is still only human. Mr. Anderson, surprised to see me? Кажи, бе, допе, проблем ли биде? Ти напие матрицата в допарата. Ела, пиле, ела. Now there's more than one of them. Ела те повече. Neo. Кажи, пич. What happens if I fail? Then Zion will fall. They need you. Ще скъсам. They need you. Кай ми още един път, а Нидио, и ще изчупа главата. Прелита печата, прелита печата. Прелита печата, прелита печата, прелита печата. Баща пребива дъщеря си. Майка пребива две вестници психопомати. Я тихо, какво смеш? Баща му додаха такова парче. Да, съм абитурент, не в апартамента, ама аз съм и благодарен. Благодарен съм им. Закрем се! Баща му додаха такова парче. Разбираш ли? Знаеш що? Защото израснахме. Бех малък. Не знаех какво правих. Едно време! И така. Съм голем. Нямам апартамент. Апартамент нямам, ама аз съм абитурент. Днеска съм абитурент. И ти чептиме. Мала пъти, как? Хайде! Едно, две, три! Едно, 6, 100, 5 марки, хайде! Бате, цял живот седехме да ни си зад завърши. Хайде! Хайде! Ще ми станеш дама на бала. Аз се обаживам. Добре. А ти да ми ставаш дама на бала? Не, аз съм кавалера, който. Оре, от мене. Да. Оре. Значи левия крак го дигаше така на 3. 1, 2, 3. Стари ми дава на бала, стари ми дава на бала, стари ми дава на бала, стари ми дава на бала. Моля ти, стари ми дава, стари ми дава, стари ми дава. Искам дава да се ми, моля ти. Мой бавно го направиш. Не мога, бе, батко. Кажи, пич. Вика, аз не мога стана. Ти набие матрицата в допарата. Ела.